Уважаеми зрители, вие сте с втората част на политиката на прицел. Има нещо, което със сигурност ни липсва, особено уикендите, и което даже породи теория на конспирацията, че коронавирус е измислен от жена, тъй като, забележете, спряха футболните първенства, но турските сериали още вървят. И мъжете няма какво да гледаме, за разлика от жените. Това, разбира се, шега. Но факт е, че този спорт със сигурност липсва на аудиторията. На нашата видеовръзка е Стефан Дамянов, спортен журналист. Добър ден! Добър ден на зрителите на телевизия СКАТ, добър ден на теб и Валине. Радвам се, че така ще опитаме видеовръзка и да бъдем максимално полезни на хората и днес, когато са затворени у дома, да понаучат по нещо, както се казва. Ние ще бъдем максимално полезни на мъжката аудитория, ако изиграем едно мачле, нали, да компенсираме липсата на футбол на малкия екран. Но сега поне ще се опитаме да обясним какво може да последва за този спорт. Да започнем с българския спорт. В крайна сметка, може да си говорим на ти, познаваме се, но... Разбира се. Има много футболни отбори в България, които разчитат на общински пари. Сега Запалянкото чака с нетърпение да започне сезона, но дали ще започне за голяма част от отборите? Ами ще видим, аз се хващам буквално за твоите шега. Както се казва, футбол е социален феномен. Определено и така и в съседни страни, в Сърбия и Македония, хората се шегуват, че в момента коронавирус е измислен от жените, защото няма футбол, няма баскетбол, няма Формула 1. Има сериалите и ти трябва да стоиш по цяла седмица вкъщи до съпругата си, така че има нещо и в този кръг от шегата. Хващам се също така и за това, което каза за българския футбол, защото аз от около седмица насам имам възможност да контактувам с президентите на много футболни отбори, предимно от втора и от трета лига, където според мен ще дойдат големите проблеми. 60-70%, много сериозна част от тази квота, зависят от общинските пари. От тук насетне ще стане много трудно за българския футбол. В това отношение пионери са хората в Горна Оряховица, които към момента на практика разпуснаха отбора. И ако живи здраве през май или когато иде продължи шампионата с няколко кръга до края Народната втора лига, ще го доиграят с юноши. Тоест те по този начин ще спестят немалко пари, а до август месец, когато ще започне новото първенство, наистина не се знае как ще развият нещата и тогава може пак да съберат приличен отбор в зависимост от бюджета, с който разполагат. Аз с право се притеснявам, и не само аз, убеден съм, че всички футболни хора у нас с право се притесняват какво ще стане след вдигането на това извънредно положение, което за сега е фиксирано на 13 май, според мен може да стане и малко по-рано. В две посоки. Първо, трябва да самите футболни отбори час по-скоро да върнат отново предишната си форма. От декември до февруари те не са играли организиран футбол. Направиха сериозна подготовка, повечето отбори в Турция, някои в моя роден Пирински край. Бяха влезли в нужната форма. Сега един месец, когато един футболист не тренира, той излязал тотално от форма и не знам дали ще успее да я върне в предишното ниво. Това първо. Второто вече е чисто икономическия проблем. В България няма футболен клуб, който изключвам Лудогорец като модел, който да генерира приходи от билети, от телевизионни права и, разбира се, от продажба на клубни артикули. Иначе казано, много или малко отборите в нашата страна зависят от помощта на общините, особено във втора и трета лига. А в момента съгласи се на тези общини никак, ама никак не има до футбол и до спорт. Примерно давам веднага конкретен пример с кмета на Перник, който ми е много симпатичен и направи чудеса. Ако до сега за футболен клуб Миньор Перник, който е лидер в трета лига Югозапад, са давани 200 000 лева годишно под форма на бюджет, как ще се дадат сега, когато града е в воден режим все още? И когато има да се решават много важни неща, свързани с коронавирус. Ето голямата въпросителна, вярвам и тази въпросителна ще бъде поставена на много места и в много общини, където помагат на футбола. Особено във втори и трети лига. А това, че бяха... Жуто, сигурно четеш, има сериозни обвинения към организаторите на Шампионската лига за това, че е трябвало да бъдат отменени матчовете, последните матчове. И се смята, че заради тези срещи, особено между италианските, френските и испанските отбори, се е разпространил още повече коронавирус. Така е, но мачовете между Аталанта, Бергамо и Валенсия, реванш особено се игра на закрити врата, както му казва ние в футболните среди. И не съм сигурен, че е точно така, но факт е, че Бергамо пък е центъра сигурно на коронавируса в Европа. И поне според мен много хора имат право да се притесняват. От друга гледна точка, дори родния Лудогорец гостува точно в тези дни, когато се игра този матч в Милано на Сан Сиро на Интер.
Пък там, както виждаш, няма нищо, да не говорим, че Ливърпул и Атлетико Мадрид си играха два мача на препълнени стадиони и там не е толкова сериозна цифрата на заразените. Но във всеки случай сигурно има и по нещо истинско. Нормално е едно футболно зрелище дава възможност да съберат толкова много хора. На куп и сигурност има своите рискове, но няма как човек като теб да не следи пък, че на другия полюс е президентът на Беларус, господин Лукашенко, банката на нацията, както му казват в Беларус, имал съм възможност така два пъти да бъда там. Както видиш, там футболното първенство, въобще всички първенства са в разгара си, самия той игра хокей на лед. Това е най... Футболното първенство на Беларус е най-гледаното в момента в света. Защото единственото е в Европа, което се провежда. Но иначе от вчера стартира първенството на Таджикистан, играе се футбол из Бурунди. Сега въпрос на гледна точка. Трябва ти кажа, че до момента, поне към вчерашна дата, така, което погледнах, 4 загинали само има от коронавирус в Беларус. Те са на другия полюс. А иначе и в Англия бяха много смели, но че сега нещата са много различни. И тук големите проблеми в футбола, че ще потърпят огромни финансови загуби, съм съгласен във всяко едно ниво. Но може би във всичко това има и нещо полезно, защото аз ще се хвана с думите на всеки един футболен човек, ако щеш дори и на бащата на турската нация, Мустафа Кемал Ататюрк, който казва, че когато заплатата на един депутат надвишава тази на един учител, значи е притеснително. Тоест за футбола се разиграваха някакви огромни пари, в баскетбола, в Формула 1, в какво ли не, а пък виждаш, че професори, от които сега зависи и съдбата на цялото човечество, взима далече по-малко. Така че ако не друго, тук ще се стигне до един рестарт на целия спорт световен мащаб. Това число и на българския футбол, за който говорих. Ако има нещо полезно, убеден съм, че от лятото нататък нещата няма да бъдат същите, няма да има толкова чужденци в българския спорт и волю-неволю ще заложим нашите си юноши в футбол. Тоест, тия големите отбори, на които се възхищаваме, Барселона, Реал, Ювентус, Манчестър Юнайтед и така нататък, и те ще претърпят щети и може би ще се намали този финансов балон. 100% и на Запад ще се намали. Но вяра ми, ти сам каза тези отбори, които даваш като пример с една голяма мелница за пари. Ювентус, Барселона, Реал Мадрид имат огромна фенска маса, имат търговия в всяко едно отношение, менеджмент, приходите от телевизионни права. И където е те, копачко тече. За мен е показателно, че и в момента УЕФА на два пъти отменя датите за баражи за европейско първенство. Отложи самото европейско първенство с една година. Защо? Ами за да даде една възможност на клубните първенства да завършат. Защото там са по-важни нещата да завърши по някакъв начин било и Шампионска лига и Лига Европа, а пък вярвам и с жертване на турнира за Лигата на нации до година може да се проведат европейско първенство и Олимпиада и спорта да бъде спасен. Без друго аз съм много резервиран, че толкова голями първенства, на които се събират милиони, да не кажа повече от милиони зрители, със сигурност няма как да бъде преди тази нова година. А ти забеляза ли, даже вече по спортните канали се рекламират виртуални спортове. Хората се състезават с PlayStation, формула, да, с коли, футбол. Тази вече е формула 1, пак както се казва на живо от Гран-при на Виетнам, по подобен начин. И това е някакъв изход в момента в изолацията, на която сме подложени. Както се казва, затворени сме доброволно. Всеки един спазва правилата, които са приети в държавата. Надявам се, че е така, поне в последните дни, поне по моите впечатления в родния ми любим Благоевград, чувствително е намалял броя на хората, които така се разхождат или щаят навън, да не кажа, че е опустял града. Дано да е така и насякъде. И това е някакъв вариант. Създаде си една онлайн баскетболна лига в България, в която дори голямата ни звезда баскетбол, Сашо Везенко, се включи със своя отбор. Един германски баскетболист, дори и така звезда се от германската Бундеслига също се включва. Това е начин, пак по някакъв начин, технологиите са много напреднали, има много хора, които се занимават. Ако ме питаш лично мен, на мен си ми липсва активния спорт. Ако стеш телевизионната изява, всяко едно нещо. Липсва ми футбола. Всяка събота и неделя хората са свикнали. Ако не друго, поне когато си затвори в къщи, поне да има възможност телевизионно да гледаш нещата. Но иначе, ако да изпреваря един от следващите въпроси, ако ме попиташ, дори в първоначален вариант от края на май, началото на юни да бъдат възстановени тези първенства, лично моята прогноза е, че в Италия, Испания, може би в Англия, те ще бъдат без зрители. Е, сега да завършим малко шеговито. Ливърпул за пръв път имаше възможност да стане шампион и май коронавируса им отне титлата. Дано да не е така. За първи път от колко години? 30? 30 години чакат хората тази шампионска титла и грехота да не си я получат. И накрая ето. Поне в моите очи, но ако стане така, ще ги признае за по-големи кръвци, даже от мен. Добре. Благодаря на... Благодаря на Стефан Дамянов за това включване. Благодаря.
Уважаеми зрители, следващата анкета на Теодор Ангелов, който винаги намира атрактивни събеседници, е именно на тема с какво се различите в тази криза. А има ли нещо, което ви носи така радост в живота, смисъл деца, внуци, нещо, скайп? Да, говоря с сина ми по скайпа, той е в Англия, големия, малкият е тука. И какво казват от Англия, какво казват? Еми, там е същото положение. Голямата ми внучка работи в някаква болница, която е занимава се с тия заразените. Тя работи с заразените? Да, тя работи с майка си в болница са. И това е, и там се спазват си правила. Ма там даже е по-лошо тук. Ами там е малко по-сериозно, отколкото при нас, но там хората са по-дисциплинирани явно. Аз работя в хипермаркет като охрана и пред мен минават доста хора. И хората покрай вас, които минават, какви са, радостни ли са или са нещастни? Като гледам повечето не са много нещастни, щом се излезли да пазаруват, при положение, че трябва да се седат в къщи. Тия големите вериги е пълно с народ, не знам защо. И купуват ли по-много? Ами да, общо, заето се запасяват. По 100 лева правят сметки, а? 200-300 лева сметки. 200-300 лева? Да. Е, това кой нормален човек мога да тези купува за 200-300 лева? Ами явно са на някои, повечето са оплашени за това така. Да. Значи работата е радостта на живота, така ли? Значи трябва да не се отчаиваме, защото отчая ли се човек, почва да мисли както когато е пиян, нетрезво. Трябва да бъдем благодарни, че ще овладеем това нещо. И смисъл да си миеме ръцете, да си правиме там хигиенът, както се казва и така. Няма как да има такава дискриминация относно това на някои хора да се позволява да се извеждат животни, кучета и така нататък на разходки за тях да е позволено, а за хората с малки деца, които децата имат нужда в момента да излязат на малко на въздух, да като стане слънчево витамин D, кой ще осигури витамин D на тези деца. Отделно бременните жени, каквато съм и аз, нямаме право да отидем на консултации, на прегледи. Чудим се, аз имам и проблем на бременност, чудим се дали всичко е наред, какво става с бебето, с здравето ни. Така че всичко това е огромен проблем в момента и трябва да има глас. А чувствате ли се така леко стресирана или? Стресирана се чувствам, да. Защото неизвестността плаши, нали? Това, че няма кой да ти даде отговори на тези въпроси, които са много важни. Ами, освен да ви пожелая така да се стегнете, друго не мога и пожелая. Ами, надявам се и управляващите също да се стегнат. В смисъл да помислят малко по въпроса за дискриминацията. Следващата тема на нашия разговор е какво се случва в съседна Турция с коронавируса. Нещо, което излезе като информация през последните часове в медиите. Заразените там са вече 23 934 човека, а 501 са починалите. Не изглеждаше толкова страшна картинката буквално преди няколко седмици, може би месец, когато с моя гост в студиото, тогава Любомир Желев, коментирахме какво се случва в нашата съседка. Той вече е на нашата телефонна линия. Нека видим кадри обаче от Турция. Какво се случва? Сериозна дезинфекция по улиците. Тогава с господин Желев коментирахме факта, че много турци, които са били на поклонение в Саудитска Арабия, са се прибрали заразени. Откъдето е тръгнала сериозна зараза в нашата съседка. Имаше съмнение, че официалните власти прикриват реалните данни за разпространението на коронавирус. Добър ден, чуваме ли се? Да, чуваме се. Поздрави на вас, на зрителите на СКАТ и на техническия екип. Добре, господин Желев, ами така, виждате извънредно положение. Какво се случва в Турция? Припомних наш разговор преди, може би, месец, в който вие алармирахте, че там нещата ще станат много сериозни. Станаха ли? Господин Николов, точно на 15-ти беше нашето общо предаване преди 3 седмици. Вие много добре цитирахте и си спомнихте за съдържанието на нашия разговор. Първо, ще ми позволите, вземам повод от вашето потресаващо
видео от Испания с испанския лекар, за да ви кажа нещо, което никой не знае в България. От петък и събота се създаде остър дипломатически скандал между Испания и Турция. Министър на външните работи на Испания, това е една госпожа жена, Аранча Гонзалес Лайя, през час търсеше здравния министър на Турция, през час търсеше външния министър Чавушоглу, заради една много непочтенна така поведение на турските управляващи. Става дума за следното. Испанска фирма от името на няколко испански общини в две провинции е поръчала в Турция изработката на дихателни апарати за изкуствена вентилация на белите дробове, които да бъдат доставени спешно в Испания. И нашите зрители, и вие добре разбирате от това, което чухме, какво е положението в Испания. Турските власти са внесли от Китай всички компоненти и части на тези дихателни апарати за изкуствено дишане, за вентилация. И под предлог, че сглобили са ги, и под предлог, че износът на такива апарати е забранен, ги оставят в Турция за вътрешно ползване. Испания е страшно възмутително от това неморално, античовешко поведение на турските управляващи, и затова се провеждат през час-два тези остри разговори на госпожа Лайя с Мевлют Чавушоглу. И последната информация е, че най-после турските власти са съгласили да дадат разрешение за износ на сглобените в Турция китайски апарати и да ги доставят в Испания. А що се отнася? Да, а в Турция какво е положението? Защо прибягва до такива... Положението е много, много тревожно. Ще ви прочета сводките за последните 48 часа. Петък вечерта и снощи събота вечерта. Да. Към 20 часа на 3 април новите смъртни случаи са 69 души, общо 425. Тествани нови 16100, от тях заразени се оказаха 2786 или общо за страната 20921. А, да, виждам Сулейман Сойлу и след малко ще се върна и на него. Вътрешния министър, да. Да. От снощи 20 часа последните данни са нови заразени 3013 души. Или общо, както казахте вие, 23934. Нови смъртни случаи 76. Понеже... Общо починали 501. Понеже, сега... господин Желев, напреднахме с времето, стани около минутка. Само да кажете, подцениха ли турците ситуацията? Абсолютно! Те с гордо самочувствие дни наред твърдяха, че те не са като Западна Европа, те са взели всички предпазни мерки и няма да има такава трагедия. Вие бяхте прав. Спомняме си за поклонниците на малкия хач Умре, когато на 15-ти говорихме. Положението в град Спарта, който е на 6-то място по брой на заразените, трагедията там, епидемичната трагедия, се дължи именно на настанените в студентските общежития, без никаква проверка, докарани в купум няколко хиляди богомолци. Също е положението в град Коня. И не случайно, това никой не го знае в България, в събота на 28-ми, в 2 часа през нощта, президентът Ердоган издаде указ, с който без никакви обяснения уволни министъра на транспорта Джахид Турхан. Заради? Причина... Вашето обяснение какво е? Моля? Той не е дал обяснение, но вашето обяснение какво е?
Моето обяснение има три версии. Първо, че е допуснал провеждането на търг за новия канал Истанбул, където е спечелила не подходящата за Ердоган и неговото семейно обкръжение фирма. Другото обяснение е заради хаоса на КПП капитан Андреево с тировете. И третото обяснение най-вероятно е това, че той беше безпомощен да осигури транспортирането на 23 000 души от Саудитска Арабия. Добре, благодаря ви, господин Желев, за това включване. Ще следим с вас темата и за напред. Сега, уважаеми зрители, останете с новините на телевизия СКАТ.